Здравейте, включва се от Западен парк, слънчевата полянка за стандартни измервания над тунела за Люлин. Точно. Ето го слънцето преди залез. Може да видите, че през целия ден тук е слънчево. Първата дупка, която изкопах, показва 32-33 см. Датата е 23 февруари. Повтарям, 23 февруари. Сега ще направим още няколко дупки, като не може да стигнем чак долу. Като виждате, че не стигам долу, има някакъв лед. – 32 см. Полянка равна и с абсолютно слънчева. Правим още една дупка. – 32 см. 32 см. За Синопа в 4:45, макар че вече 5 часа. 23 февруари. Абсолютно равна и слънчева поляна над тунела за Люлин.